Маленька врата. Ано тук какво е? Това е двора си. Тук виж какво е интересно. Че има нагоре. Внимавай, се треснеш главата. Не може да се качвам повече. Добре, да се
Дай. Ева. Стайчка. Ева, виж какво готи. Тук уютно. Че е една снимка, я се усмихни. Дай тапчанка. Ай, тук е много готин. Колко е хубаво тук. Наистина, е така от училище такова, да ги доведат и да учат нещо. Да, защо са дръскали по стените? Защо е тази кочина, това занемарено, тази маса? Дръскат. Дръскат. Чакай сега да си направим снимки хубави. Хубаво е, запазили се, направили се. Не са само някакви камъни останки, ами си е цялата, ето. Да, е запазано, е като царец. Да. Ето виж тук бойни такива. Прозорчета, къде се стреляли с. Тук е към Дунава, направо цялата лодките. Да, Дунава се вижда. Направо тук са целили лодките. Ими... Така е било на времето. Може, че са направили. Тук. Горе балкончета. Печици. А, това виж като за сцена. Тук е летен театър. Хубаво. Я да видим една там. Има сигурно интересни неща. Ого, на тук има още. Поверно се хузгам. О, аз тук не мога да мина.
Е, до сега не е ли снимал? Чакай, има взето, да видим тук. А, ява да видиш, тук има затворник. Мале. Чили са хората на рунто. Мани. Колко имаш време да ги почетеш всички тези работи, не е интересно. Ето тук снимал ги на снимки информацията, можете да я прочетете. Ако не се вижда хубаво във видеото, като го спрете на пауза, ще ги публикуваме снимките в нашата Facebook страница. Интересно. И супер.
да не замълче. Тук на време, че това е духа улик, как е така се прави си. Разправя ли да. Значи много голям. Еха. Супер. Тук има стълби, кой знае някъде. Ми. Че е първо тук да надникне. Това е са. Има нещо като дупка. А виж как се строили. Такива. От камъни са го правили. Как са ги лепили и са ги слагали да стане на тъга не са. Супер. Добро.
казват хора. Тук има макети. А, крепост на порта, телеграф Капия. Е, това извидим ги има, дето после да ходим да разгледаме. Из центъра, виж как е. Тук не имало, това е с... Дай тък тъпи чанта си, не съм обаче. Как не ти умръзна да носиш? Това е врата. Това е цялата стена, ева. И това сигурно е баба видела. И е тук всичките крепости, порти. Палето. Това е крепост на порта, е ничерка пием. И това пак всичко е по центъра. Трябва хоми да го разгледа. Поне така пише в Google. Са държали коне или нещо. Нема лукс, нема удобства, всичко е така са ги държали хората. Учили са хората, те умрат. То, май разгледахме от тук. Всичко се върхваме. Тук само взяхме ли тази първата. Да, подземното и тук да, снимки. Не се къде ние така го подхванахме.
Визахме. Е така, в кръг ги направихме. Отгоре се вижда Дунав. Като се качи. Да, много се катерим по тия пъздали по камъняци. Дунав мост. Какво прозорче. Тук има стълби,